за сплотяването на партията. Колеги, и вие сте свидетели, бяхте и на нашата национална конференция. Екипа с заместник-председателите е ясен. Централното ни оперативно бюро ви го представих с различните ресори. Така че ръководството на партията се състои от изключително опитни и сериозни хора, доказали се в политиката на страната ни. И за Движението за права и свободи оценката ни е, че предстоят много по-добри времена, заедно с което предстоят и по-добри времена и за нашата родина.